Слава да бъде на името Ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, благодарим Ти, че ни събра. Този следобед на вечерна молитва, тази вечер ще Ти спомним за Твоята смърт и това ние ще правиме докато сме живи, докъде дойдеш пак и ние вярваме, че Ти пак ще дойдеш и ще вземеш всички уния, които са Ти били верни, които не са се отклонили от пътя, истината и живота. Слава да бъде на името Ти! Освети това наше събрание! Освети всеки един от нас, който ще участва в Господната трапеза. Пази ни, Господи, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, за да не погубим и душите си. Помогни ни и опази душите ни, за да бъдем с Теб през вечността. Душе святи, ръководи това събрание. Ти ни пази и ни помагай от магьосници, от сатанисти, от лъжебрати, лъжехристи, еретици, които изопачават писанията. Господи, бъди с нас. Поклон на святото Ти име, свята Тройце, Отец, Син и Светия Дух. Амин. Амин. Пак си забравихте песнарките. Хвалете Цара, първа песен. Хвалете с възторг небесния Цар, възпейте любящи нас Господа. Той мощен хранител е крепък на щит, хвалене препасан величие оби. Кой може с езика си сказа чудесната грижа Твоя за света, да тя се вижда зората трепти, потоци тя блика в росата блести. Чадана проста сме, Татко вели, на Те се надем всеки час и ми. Как тайна е Твоята милост към нас, Ти нас Ти Създател, приятел и спас. Те ангели горе пеят хвала, пригласят духну и влегнуш сега. Ти нас си изкупил от грях и смърта, ще слави в небето ни Тебе всегда. 5.37. Господ е канара моя. Сигурен съм, че я знаем. Господ е канара моя, прибежище от бурята, там безопасно аз стоя, прибежище от бурята. Наистина е Бог канара моя, през тежки дни, през изпитни. Наистина е Бог канара моя, прибежище от бурята. Свирепа буря нех кучи, прибежище от бурята. Към Бога вдигам аз очи, прибежище от бурята. Наистина е Бог канара моя, през тежки дни, през изпитни. Наистина е Бог канара моя, прибежище от Бурята.
Там няма страх, съмнения, прибежище от бурята. Наистина е Бог, канара моя, през тежки дни, през изпитни. Наистина е Бог, канара моя, прибежище от бурята. О, мила моя, канаро, прибежище от бурята. За мене вечно си добро, прибежище от бурята. Наистина е Бог, канара моя, през тежки дни, през изпитни. Наистина е Бог, канара моя, прибежище от бурята. 5.4.4. Бог е мой приятел. Бог е мой приятел, верен мой другар, Него съм повярвал, себе си предал. Щом Господ ожа, Не му аз предам.
че тук нямам хижа. Не се надява на злато пари, там на небето за мен се чудося, добро ти стари и злато седи. Дом имам горе, дале за звездите, там ги е няма да се състари. Там няма сози, а вечно веселие и свесна песен. Без крях ще лети, тук има скърби, бели изпитания, почивка има, за мен горе там, тук нямам хижа, но там няма сози, а вечно веселие и вечна песен без край ще лети. Не се страхувам, че нямам почивка, че съм бедняк сам и съм без пари, но аз съм пътник, нагоре пътувам, там моята хижа в злато вести. Дом имам горе, далеч за звездите, там ми е вече се с чудната ръка. За своята зелена вода, ти ходеше, лицитика слоза, познаваш ли тази река, Малпеницко? От лужба побърза и сега, при тази целебна вода, водата тече през Божия храм, огарвай миримата и радо залива тъжни брегове, ликувай пе сърце. Където премине тази чудна река, спасява от грях и беда. О, душо, побързай сега, при тази целебна вода, водата тече през Божия храм, обярвай ми имата. Потока е чисти вода за добра, лекува
грях завсегда. Наполните здраве, наславите мощ, живот дава тя ден и нощ. О, душо, побързай сега при тази целебна вода. Водата тече през Божия храм, огарвай миримата. Вода на живота е тази река, дарява се спаса Христа. Кръвта му свещена пролята за теб спасява от грях и от зло. О, душо, побързай сега при тази целебна вода. Водата тече през Божия храм, огрявай миримата. И който е жаден да дойде да пи, душа си от грях да оми. А който приеме Христа в сърце, ще види Божието лице. О, душо, побързай сега тази целебна вода. Водата тече през Божия храм, огрявай миримата. 501. Лев красиви речи молви, ни всичко в Тебе имам, о Христе. Сам Исус, живота вечене, всичко в Тебе имам, о Христе. Нас покой желая в тази земя, Тебе имам, о Христе. Дай да те познавам по-добре, всичко в Тебе имам, о Христе. И яви дух любовта своя, що към нас в небеса, радост блика в моето сърце, всичко в Тебе има.
Христа, спасе мой, Ти блаженство вечно на небе, всичко в Тебе има, о Христе. Ти блаженство вечно на небе, всичко в Тебе има, о Христе. Искам да ви прочета нещо. Много е добре да се чете доброто любие, ако можете да го намерите и да си го купите. Чудесни бисери има там. От какво се поражда спора между хората? От многословие, от празнословие, от тълкуване думите на когото, както му е угодно, от неудържимост, от двойдушие, от настояване на своето. Който има това, душата му е безплодна за добродетелите. Спора разрушава душата. Който има тия неща, душата му е бедна за добродетелите. И затова ви казвам, намерете си добротолюбите и четете, вместо да спорите сега. Благодаря на тия хора, които ми се обаждат, нали? Благодаря за забележките, нали? Те казват, че ни трябва да споменавам имена, когато говоря. Обаче аз искам да си защита тук малко. Димчо и брат Светлин отидаха при брат Пепи и се оказа, че той е заразен от тая ерес на предопределението. И е дошъл един наш бивш брат, много често е ходил в този дом, докато ги е заривил. И сега, каквото и да правиш, каквито и грехове да вършиш, няма проблеми, ти си от избраните. Ти си от избраните. И в момента те го заварват, че гледа сатанински филм, гледа порно, не го интересува, той е от избраните. Е, какво да ви кажа сега? Да не споменаваме тоя брат. Е, добре, де, ние няма да го споменеме, ама той ще зариби и други хора. И затова трябва да го кажем. Може много да ми се сърди. Той беше наш служител. Но се разсърди, ядоса се и тръгна да проповядва ерес. И затова трябва да казваме тия хора. Благодаря за забележките, които ми се обаждат хората, нали? Но аз не мога да се съглася с някои неща, които ги чувам. По амвоните, между братята. Една от тая лъжа, която се проповядва, е, че всяка болест е в резултат на грех. Това е първата лъжа. А другата лъжа е, че няма проблеми и болестта нямат нищо общо с греха. И едното е лъжа, и другото е лъжа. Съгласни ли ти сме? Има ли някой от вас? Съгласен ли е някой от вас, че всички болести са в резултат на грех? Защото така чувам, че се проповядва. И някой от нас го проповядат. И питам. Имаше един слепороден човек в храма и апостолите казаха: Рави, поради чии грехове този човек се е родил сляп? Поради греховете на родителите или поради негови грехове? Имайте предвид, че евреите вярват, че човек още в утробата си на майка си греши.
още там почва да греши. И затова задава такъв въпрос, а не че се преражда, както си въобразяват дървите. Какво отговори Исус? Нито поради негов грех, нито поради грехове на родителите, но се роди сляп, за да се явят делата Божии. Какви бяха делата на Божии? Той да бъде изцерен и да прогледа. И знаете историята, каква съпротива се оказа и когато той им каза дали този човек е грешник, аз не знам, дето ми изцери. Обаче едно знам, че от века не се е чуло някой да е отворил очи на слепороден. И ако този човек беше грешен, не можеше да стори това. А те какво му казаха? Махай се, ти целия си в грехове си роден. Е, това е сега по някои църкви. Ти си роден в грехове и затова си болен. Едната ерес, а другата пък е обратното. Съгласни ли сте, че този човек нищо не беше съгрешил, нито родителите? Или не сте съгласни? Има ли някой да не е съгласен? И още нещо искам да попитам. Какво беше съгрешил Йов? Какво съгреши Йов? Та Сатана порази и синовете му, дъщерите му, остави му само жена му, за да я накара да го посъветва. Вижте, чрез ближните, чрез роднините, Сатана ги използва. Прокълни Бога и умри. Има ли някой да каже, че Йов е имал някакви грехове? И какво да кажем сега малко повече от тия, които говорят, че всички, които са болни, които умират, които страдат, си го заслужават. Заслужават ли си го тия, които бяха избити в ГУЛАГ, в Беляне, в Ловеч, в Скревена, Ножарево? Тия заслужаваха ли си? Тия най-престъпните българи ли бяха, че ги избиха там? Заслужаваха ли си го? Какъв е греха на Васил Левски? Ами там убил е едно момче. Това ли е греха му? Какъв е греха на Ботев? Че Бог ги предаде на смърт. Бог допусна тази смърт. Какви им се греховете? Но аз казвам тук на всеослушание да ме чуе целия свят. Аз имах сън за Левски и за Ботев. Защото когато съм говорил така за тях, са скачали, може би брат Иво, ако е тук, тук ли си брат Иво, е бил в Студентски град, когато говорих там на едно място и ми зададаха същия въпрос, ти си говорил, че Левски е спасен. А аз какво съм говорил не е важно. Важно е какво Бог е говорил. Сънувах сън, че Левски с една голяма погача се намира пред църквата Света София. Минава под южната, по край южната стена на църквата, обръща се към вечния огън и слага по погачата на огъня. И от небето се чува глас. Той много обичаше своя народ и доказа, че обича народа си, като умря за народа. Голем грешник ли е, Лекс? След него дойде Христо Ботев и той носи същата погача. Мина, остави погачата на огъня и си чу от небето глас. И той обичаше своя народ
и доказа, че обича народа си, като умря за народа. И какво казва Господ Исус Христос? Никой няма по-голяма любов от тая да даде живота си за ближния или за народа. По-голяма любов няма. От тая да даде живота си. И така, Левски, му е дошло времето да си замине, защото така ми се обаждат по телефона и ми говорят разни учители. Нали? И аз ги питам сега, така ли? Левски ли прати това Ботев, Христос ли прати Левски и Ботев в смърт? Левски на бесилото и... Ами, знам какво ще ми отговорят тия душици. Душички, знам какво ще ми отговорите, защото така са ме съветвали много хора. Моите колеги ме съветваха. Абе, толкова ли си глупа, бе, Петър, бе? Абе, вярвай си, бе! Абе, ходи си на църква! Ма кой те бие да казва, че си християнин, бе? Абе, вярвай си, си трай, бе! Викам, как да си трая? Апостола казва, всеки от вас трябва да бъде длъжен да даде отговор за своето, за твоята вяра. И мен ме питат. Петре, ти християнин ли си? Християнин съм, байдай. Да, християнин съм. Петре, ти си добър работник, дисциплиниран, добър специалист, но си много заблуден. Ти вярваш в Христос, който не е съществувал. Така ли? А ти обичаш ли го? Кой? Христос. Мразя го вашия Христос! Ама и това доказва неговото съществуване. Как? Ма може и да мразиш нещо, дето го нема. И щом го мразиш, той съществува. Е, той е човек, ме намрази естествено. Той не може да ме понаса. Нормално е. Нормално е. И така, разбрахме ли се, брата и сестри, не дейте обвинява Бога за дела, които са извършили престъпници. Бог ли е наредил той Навални сега да умре? Бог му е казал до тука. Бог ли е наредил да направят гулаг там и да избият толкова народ? Исус ли нареди да се направят концлагерите? Разбирам, народа казва една пословица, която поета я повтара. Преклонена главичка, остра сабя не сече. Кланяш се на антихриста, кланяш се на антихристите, кланяш се на богохулниците, няма да имаш проблем. Няма да имаш проблем. А ти си тръгнал да ги оборваш и да им доказваш, че със своята омраза и злоба. Сега, аз ви разказах за това, че аз вярвам, че това е от Святия Дух, че една нощ Господ ми говори и каза, сега седни, вземи един лист и пиши. И запиши всички хора, които са ти правили добро. И записах 208 души, които са ми правили добро. И престани да мислиш за ония, които са ти правили зло. Разбрахте ли ми? Моля ви се, седнете и помислете за хората, които са ви правили добро. И изброй 208. Има сигурно още 100, които съм забравил. Защото Господ иска, Святия Дух го иска и Писанието го казва. Прочее, братя мой, за това, що е истинно, що е честно, що е справедливо, що е чисто, що е любезно, що е достославно, за това, що е добродетел, що е похвала, само за него мислете.
което научихте, приехте, чухте и видяхте в мене. Това вършете и Бог на мира ще бъде с вас. Филипяните 4:8-9. И така Исус казва: добрият човек от доброто съкровище на сърцето си изнася добро, а лошият човек от лошото съкровище изнася лошо. Всеки от нас да се замисли какво носи в себе си и какво търси в другите, доброто или лошото, и какво събира от тях в своето съкровище сърцето. Какво събираме ние? Сърцето ни добро съкровище ли или е лошо съкровище? Пред Бога ще дадем отговор. Какво събираме? Какво виждаме? Какво виждаме по телевизията? Един мъж убил майка си, жена си и детето си, и след това се самоубил. И това го струпаме тук, в сърцето. Там един пък откраднал еди какво си, там еди какво си. И няма добри неща, които да ги видим и да си сложим в сърцата. Да ги сложим в сърцата си. И някакви дечица от един клас, от техния клас, едно момченце е болно от неизлечима болест, не могат тук да му помогнат, не могат да му присадат какво беше там, не помня. И дечицата си дават своите спестявания и ги дават. Е, това е което е доброто и което ние трябва да запомним. Да запомним е това, което доброто правят хората. А пък да не ви питам, Господ няма ли да ми каже сега: а ти, Петре, и аз сега напиши един списък, на колко хора си направил добро. На колко си направил добро и на колко си направил зло. И така, нека да се замислим, брати и сестри, защото злото се разпространява с страхотна бързина. Страхотна бързина, и се намират хората да оправдават. Тия, ами, то вика, Бог е допуснал да дойде Хитлер да изтреби нечестивите. Дали, не знам дали знаете, но Хитлер е унищожавал и избивал обратите. Защото е читал, че ще докарат Содом и Гомор в Германия. Но докъде стигна, вие знаете. И така, нека се замислиме, понеже днеска ще си спомним за смъртта на Христос, да си спомниме какво правим. Но от друга страна, вие знаете, че и Левски, и Ботев, и всички ония, които са отишли в Голак, и в Беляне, и в Скревена, и в Ловеч, са изобличавали греха. Изобличавали са греха и затова са били преследвани, гонени и избивани. И Исус казва: ще дойде време, когато ония, които ви убиват, ще мислят, че извършват служба на Бога. Ония, които избиваха християните, си мислеха, че вършат служба на Бога. Вземете и прочетете отец Арсений, намерете си живота му да видите какво е ставало по тия концлагери. И тия хора с каква злоба, казват, те са бесни тия хора. С каква злоба са избивали монахини, млади момичета, с такава жестокост. И тия хора, кой да ги изобличи? И който ги изобличи там. И сега да ми простат тия, дето ми се обаждат, ами той Бог ръководи всичко, той тия, дето са били за концлагерите, там и било мястото, тия, които са били там, така ли е? Така ли е? Царете и управниците замислят зло,
мислят за войни, мислят за войни. Вие не дейте тъй. Не дейте тъй. Но в който дом влезете, казвайте мир на този дом. В който град отидете, казвайте мир на този град. Която държава отиде, да кажа мир на тази държава. Мир. Бъдете посланници на мира, а не на злото. Надявам се, че ме разбирате. Нали? Но, когато става въпрос за Божието Слово, както казва Свети Василий Велики, когато става за Божието Слово, тогава ние, кротките смиряни, християни, говориме и за нищо не ни е грижа. Изобличаваме изобличителите на Словото Божие и за нищо не ни е грижа. Така трябва да постъпва и ние, да бъдем кротки, смирени, благи, но пипнат ли Словото, пипнат ли вярата ни, да бъдем като Вапцаров. Защото майка му е завършила, знаете сигурно, библейски колеж в Самоков и е била учителка по вероучение. И той оттам вярата, но тая вяра я взимат другарите комунисти и казва, той говори за комунизъм. А който докосне вярата ми, тогава бих ревнал като ранена пантера. И затова и ние, когато се докосват до вярата ни и се опитват да ни изопачат вярата, да ни изкриват вярата, да ни отклонат от вярата, говорим и за нищо не ни е грижа. Така ние продължаваме с 9 глава от Деяния на светите апостоли. Сега знаете, че аз седа по една и друга причина и така от 31 стих надолу. А църквата по цяла Юдея, Галилея и Самария, а църквите по цяла Юдея, Галилея и Самария бяха в мир. Назидаваха се и ходеха в страх Господен и в утехата на Святаго Духа умножаваха се. Случи се, че Петър, обхождайки всички, слезе и при светиите, които живееха в Лида. Там имаше един човек на име Еней, който от 8 години лежеше на постелка разслабен. И Петър му каза, Ене, Исус Христос те изцелява, стани и си събери постелката. И той веднага стана. И всички, които живееха в Лида, и в Сарона видяха го и се обърнаха към Господа. В Йопи имаше една ученица на име Тавита, което значи Сърна. Тя беше изпълнена с добри дела и милостини, които правеше. Случи се в ония дни, че тя заболя и умря. Укъпаха и туриха в една горница. А понеже Лида беше близо до Йопия, учениците, като чуха, че Петър е там, проводиха при него двама души да го молят да дойде незабавно при тях. Петър стана и отиде с тях. И когато стигна, въведоха го в горницата. И всички вдовици дойдоха при него, плачейки и показвайки ризи и дрехи, що ги бе правила Сърна, докато живеела с тях. Петър отпрати всички вън и като коленичи помоли се, па се обърна към тялото и рече, Тавито, стани! И тя отвори очите си и като видя Петра стана.
Той подаде ръка, седна. Той подаде ръка, дигна я и като повика светиите и вдовиците, представи я жива. Това стана известно по цяла Иопия и мнозина повярваха в Господа. И доста дни прекара той в Иопия у някой си осмар Симона. Амин. Другия път, живи и здрави, ще научим, че там в този осмар апостол Петър имаше видения и откровения. Прочетох в интернет за мене, един свещеник пише за мене, Петър Велев, акцентира на изцеленията, които не са най-важното. Нали? Разбирате ли? И тук Петър Велев, свети апостол Петър, какво направи в Лида? Какво направи? Еней, стани, Исус ти изцелява. И цялата околност повярваха в Бога. Щеше ли цялата околност да повярва в Бога, ако некои фарисеин беше отишъл им говори, щеха ли да се обърнат? Само с едно изцелен. И след това го извикаха за Сарна да дойде в Лида, а той е в Йопия. И той дойде в Лида и там имаше една жена, Тавита, която значи Сарна, и която Святият Дух говори за нея, че е била много благочестива и добра жена, която е вършила много милостини. И много вдовици са дошли при апостол Петър и са плакали и са казали, ето всичко това ние имаме от нея, тя ни помагаше това, но случи се така, че тя заболя и умря. И питам тия, които ми се обаждат с нощи и онзи ден, е, голяма ли грешница е била? Тавитата се е разболяла и умряла. Голяма грешница ли? Ами тия, дето Господ ги отредил да си умрат, те ще си умрат. Кой да правим и кой да правите, кой да се молите? Не е така. Не е верно това. Не е верно. Това е лъжливо учение. Ние трябва тия учения да ги изобличаваме. Да ги изобличаваме. Аз съм свидетел на колко хора. Митко Шишков, тук ли си? Миналия път беше тук. Ето го. 40 години, откакто Бог го изцели. 40 години са минали, откакто Бог го изцели. И не е само той. Освен това, въпросът е тук и за... Понеже чувам някои проповедници, фанатизирани, да не взимаме лекарства. И това нещо се преписва и на нас. При Петър Велев са против медицината. Така ли е? Така ли е? Против медицината ли сме? Кажете си, който от вас против медицината да си дигне ръката? Нема такъв, нали? Ви да не ни обвиняват. Знаете ли колко народ по целия свят е спасен тази година и тия месеци от вирусни бронхопневмонии. Ако тия хора не беха вземали тия лекарства, знаете ли къде щеше да отидат? Всички щеха да си заминат. Освен ония, които Господ би ги изцелил. Затова, моля ви се, не давайте такива тонове на изказванията си, че едва ли ние не признаваме медицината. Това не е вярно. Милиарди левове се дават за болници, за операции.
колко хора след като са били оперирани са, са се върнали в живот, иначе са щели да си отидат. Трябва да внимаваме какво говорим, за да, защото ви казах, че тук има човек, който ни дебне и ни служи, само това чака от нас. Ние да тръгнем против медицината, за да почнат да ни обвиняват и да палят кал върху нас. Ние признаваме медицината. Медицината се занимава обаче само с тялото. Та наша медицина, западната, се занимава и с душата. Но тая нашата медицина се занимава само с тялото. Тя е материалистична и лекува тялото. Лекува тялото. А за да избегне думата душа, казва, че лекува и психични заболявания. Защото гръцката дума е психо, душа, а преди 9 септември тия заболявания се казваха душевни заболявания. Душата на човека е болна. И душата на човека не се лекува с медикаменти. Душата на човека се лекува с кръвта на Исус. Се лекува с вяра в Господ Исус Христос. И ние ще се молим за този мил наш брат от Италия, Недялко, той е бил между вас, когато ме нямаше, бях болен. И е изплакал пред вас. За това, което го е сполетяло, това не е. Той няма да ми се разсърди за това, че казвам истината. Знаете ли защо? Защото е гледал порнография. И се разболява от едно заболяване, което медицината не знам как се казва, но белите дробове се появяват едни тъкани, които задушават белия дроб, а белите не могат да се пълнат с кислород и човека постепенно се задушава и умира. И лекарите в Италия са му казали, медицината не може да ти помогне където и да отидеш. Единственото спасяване на живота ти е трансплантация. Но за да ти направим трансплантация, трябва да се отделиш от семейството и да живееш в болницата, да се грижим за тебе, да ти даваме някакви лекарства, които да помогнат на организма да възприеме чуждия бял дроб. Но и с трансплантация не можем да ти гарантираме живот повече от 5 години. И сега Недялко казва, отказал е трансплантацията, остава си при семейството, разчита на Бога и Господ може да му помогне. Тук пък искам да ви кажа какви поражения дава греха. Гледане на порнография. Какво има да гледате ви тия гносоти? Ама какво има да гледате тия гносоти там? Обаче вижте какви са пораженията.
И лекарите са му казали, това е от порнографията. Това е демон. Това е демон, който обработва тия тъкани в белия ти дроб. И най-страшното е това, че и неговото дете, 14-годишната му дъщеря, е болна от същото заболяване. Около 1 милион човеци по планетата са болни от това заболяване и в България има доста заболели, но ние ще се молиме и ви моля за този човек, помолете се, но той е допуснал една грешка, че когато сме се молили да откаже порнографията и той е бил освободен след известно време, отново се е върнал там на телевизора. И когато жена му го е попитала, отказа ли се от порнографията, какво гледаш нощно време? И той казал, отказах се. И е излъгал. И тогава Господ му е говорил на сън, за това, че излъга, твоята болест е лепна и на детето ти. Демона от тебе отиде и в детето ти. И той плаче, плаче по телефона и казва, молете се, моля ви се. И се наложи да изповядам греха си, да кажа, излъгах те, жено. Какво, какво има да гледате, бе, хора? Абе, чупете ги тия телевизори. И сега, той е сънувал сън, че това образование в белите дробове е дело на демона, на, как го нарече там, забравихме името, на демона, който е върлувал в Содом и Гомор. В Содом и Гомор. И затова тия содомски грехове докарват тия поражения. Затова внимавайте, младите, особено, да не говоря какви хора, какви неща са изкладали пред мене студенти, какви мърсотии вършат там в студентския град. Бащите им са ги пратили от селата там да учат, а те се занимават с гнусотии. Ето, тия неща идват като шамари и ние ще се молим за неделко Господ да се смили над това семейство. Господ да покаже милост. Не знаеме какви са греховете и на този човек Николай от Годеч, но 66-ти ден е в безсъзнание. Положението е все същото непроменено, сестра Мария. Господ да се смири над Николай. Сега допълнихме някои от тия, има и нещо друго. Господ е открил на един брат в чужбина да внимаваме с болните, които се молиме. Ние сега ще се молиме за Светелко, ще се молиме и за Виолета от Кюстендил, да ви разкаже там каква е историята. С нощи си мислех за тия хора в Кюстендил, че ги няма тук в нашия списък. И телефонът звъни. И майката на тази парализирана жена ми се обажда и плаче по телефона и казва, брат Петре, много сме зле. От социалните, им дават човек, който да помага на Антония да я изправя, да я обръща, да я придружава до туалетната, тя е парализирана, едва се движи. Но след като идва тази жена от социалните грижи, състоянието на Антония рязко се влошава. И тя пита Господи защо? И Господи отговаря. Жената
която е от социалните и ти помага, е магьосница. Чувате? Е магьосница. Под покрива на мушамата, която е на масата ти, отдолу е намазала някаква марсотия. И свърлете мушамата. И майка казва, обръщаме мушамата, отдолу е намазала с някаква марсотия. Какви са тия хора? Какво казва Господ за тях? На Мойсей. Магьосница да не се оставя жива. Верно е, в Новия Завет се покаяха. 19 глава от Деяния на апостолите. Дойдоха и донесоха магьосническите си книги и ги хвърлиха в краката на апостол Павел. На апостолите покаяха се и некои, но какво казва апостола? В Ефес съм се борил като с зверове. Кои са тия зверове? Ами магьосниците. И ние им казвам, ами брат Славчо се занимава с магия, ми тая се занимава. Еми да се молиме Бог да ги благослови. Но нема да ги благослови, разберете ме. Бог е заповядал магьосниците да бъдат изтребени. И пише там в Откровението, последния стих, по последната глава, 22 глава. Убийци, магьосници, лъжехристи, ония, които лъже свидетели, ще бъдат в огненото езеро. Ако някой магьосник се покае, това е съвсем друга работа. Но ето, брат Иван е прочел нещо за тия магьосници, какво се занимава. Те ходят по църквите и когато ние се молим, и сега те ще кълнат. Да умре този човек. И аз съм го изпитал и съм я хванал, тая Мария от Мирково. И друго нещо, няколко жени на Бачо Киро, Господ ми каза, предупреди ги, защото съм ги осъдил на смърт. Ако не се покаят, до един месец ще заминат. И аз отидах и им казах. Една от тях отиде при сестра ми, брат ти говори глупости. Аз съм новородена, аз съм кръстена Святия Дух, аз съм това. Точно след един месец умря. Другата ми казва, срещаме на хали, ха-ха, глупости, магьосница. Не съм магьосница. Викам, аз ти казах, Бог ми дава един месец срок да се покаяте. Не се ли покаеш, заминаваш. Точно след един месец тя си замина. Не се шегува Господ. Затова внимавайте. Внимавайте с какви хора общувате, къде ходите. На бойки искам да ни кажа, че тя насам, натам, при това, при оле, при еретици и после идва си тук и оле, натоварени сме. Тук дадах още една бележка. Милост за Агап на сестра Мария. Какво става с Агап? Това е за тебе. А? Бележка е за тебе. Та бележка е за мене. Да ги чита, без да я... Да. А, да я чита така. Брат Петър, това е за теб. А втората бележка за Ценка, къде отиде, Мария? Да. А? Да, за нея. Мога да я прочита? Да, може. Да, добре. Което е за мене и аз. На сестра Ценка и предстои операция на коляното да се молиме на Бог операцията да бъде успешна за Негова слава. На мой племенник, на моя първа братовчетка сина и Виктор му направих операция на двете стави на краката, там как се казва тия стави. Едната операция беше сполучлива, ние се молихме тук, всичко беше добре. Обаче при втората операция нещо го объркаха и те, слава Богу, намериха други лекари. Намериха, молихме се и втората операция е добре и Виктор сега е добре и с двете стави се чувства добре.
Така че да се молиме за сестра Ценка, Господ да бъде на тая операция, да присъства и операцията да бъде сполучлива. Мило за Агоп. Знаете, нали, опериране и какво беше, брат? От апандесит? Да се свържа по телефона. От апандесит ли беше? Не можах да се свържа по телефона, да разбера кое е състоянието. Апандесит, температура, изписват го, поне след 5 дни трябва да ги изпишат и от тук нататък нямам сведения. Но сестра Мария... От тук нататък няма сведения, а Гоп е опериран от апандесит. Проповедник го. Да няма перитонит, за да не се... Аз се подозирам, може би, утре или другден ще търся лекар. Тая болка в десния крак, аз съм чувал, че като го заболи човек десния крак много дълго време, може би да има сраснал апандесит, който да дърпа краката и да го боли. Така, брата и сестри, да се помолиме за сестра Розалия с Кристина, сестра Петка от Добрич, Йосиф, Хилда и Зелма. Също така аз ще прочета този списък от начало, няма да чете ви целият списък, но за тези, които ние се молиме. За Кристина, за Мариан от Велико Търново налегло е, за Владимир, брат Владимир, между нас за освобождение, за брат му Кирил за освобождение от хазарт, за Петя за изцерение, и най-вече да повярва в Бога на дъщерята на страта Минушка. Иванка и Ради от Гърция за освобождение, спасение и изцерение. Сега аз подозирам, че Иванка е била магьосница, защото тя, когато вие сте свидетели, Цецка Виолета, нали, вие чухте, когато аз бях положил ръце и тя ме кълнеше. Да умре Петър Вилек. Да умре брат Петър. Да умре брат Петър. Разбирате ли? А това го правят магьосниците. Когато отиват по църквите и ние се молиме тук за някой човек, те там отзад кълнат да умре този човек. Да... Абе, какви хора сте, бе? Абе, как може да искате да умре някой човек? Какви сте? Убийци! Магьосниците са убийци! И затова Бог заповяда на Мойсей. Магьосник, магьосница, да не се оставят живи. Да не се оставят живи. Такъв е Стария Завет. Кажи, брат. Имам предложение да се молиме Господ да даде на някой от събранието на брата и сестра разпознаване на духовете. Да. Да се молиме да задарвате разпознаване на духовете. Господ. Амин. Амин. Молитва за Зорница, обладана от зли духове. Ще се молиме и за тази жена Зорница. Това казвал съм и това, което ви казвам, нали? Много пъти ви казвах, че имаше една жена, която ние се молим и тя пъгала там нещо и аз отидах. Бог ме накара, тук съм доволен, отидах там, количеп се моли, да видя какво става. Застанах над нея, тя към стената, да умре този човек, да умре този човек, да умре. Ние се молим, Господа го изцели, тя там, да умре този човек. Какви са тия хора? И кой умре? Тя умре. Ослепя и умре. Това и нейните роднини не могат да ме и да има как така на парчета да ме нарежи. Ама и те да се покаят, защото и те се занимават. Господ да ги смаме. И затова съмнявам, че Иванка се е занимавала с магьосници и тя трябва да се покая. Тя трябва да каже, че се е занимавала с магьосници, за да се парализира, да стигне до това да реже. Освен това, Ради излъга, той каза, че не ме кълне, а вие сте свидетели и аз си чух. Това не е верно, вика, тя не те кълне. И после ми пише по скайпа, кълнете и тебе, и мене, и брат ми. Ма не може, намирате се във Божието присъствие. Павел за изцеление на гръбначния стъп, брат Павел на сестра Теодора. Кристина и Емилия, болни от шизофрения.
Тервел за освобождение и царение и спасение. Ели от Герман за пълно освобождение и царение. И тук и за победа, Господ да я защити, сестра я съди. Нали, те имат къща, две сестри са, имат къща, на два етажа е къщата, един е на сестра, едната на Ели, и сестра я съди и иска да я вкара в психиатрията, за да вземе и другия етаж. И тая сестра идваше на нашите събрания. Живееше тук, некъде в Слата. Ходил съм от тях. Двамата с мъжа си работеха в мисия възможност. Мисия. Ма как може да отидеш на съд и да съдиш сестра си? И апостол Павел се чуди и каза, как може християнин да съди християнин, брат си да съди брат и то пред неверващи. И неверващи казва, какви са тия християни? Виолета за освобождение от хазарт и дрога, за покаяние и спасение, пълна сираче, баща й умира, майка й умира, баба и дядо й от едната страна умират и другия дядо умира и остава само бабата на майка и майка й. Тя пък се занимава с окултизъм и дъщерята, дрогата и така нататък, да се смили Господ за това момиче. Красимира за освобождение от алкохол и цигари. Снежана Ионита. Снежанка Ионита, майката и сестрата на брат Петко, ако има някаква информация, обаждайте се. Аз го търся по телефона, не се обажда. Любомила за освобождение и спасение. Петрана от Стара Загора за изцеление, Неделин за освобождение и спасение, Калинка за изцеление на кръвта й, Анелия за освобождение от дух на страх, Гердин, дископатия за очистване на дома му, Атанас за освобождение от шизофрения, Герган, болки в краката, Даниел, чупен шести и седми, чупен шести и изпукан седми пречлен, неподвижни крака за изцеление и спасение. Краката му така треперат. Нали, ходихме с брат Георги да го видим. Димитър и Костадин, обладани, слаб за спасение. Христо от Бургас, самопроклина се и камък в бърбенка и иска да самоубива. Желязка от Варна, болки в мускулите на краката, мултиплена склероза. Мартин, за изцеление от мултиплена склероза и майка му от Силистра за благословени. Елена и тримата и синове болни от шизофрения. Калина, високо кръвно, пулс, задух, немощ, усложняване на лявото ухо и главоболие. Миналия път аз, нали, не дочувам, съм разбрал лявото око и ние се молихме. Лявото ухо и лекарите се казали на Елия. Маса хора идват след тая вирусна бронхопомена и всичките имат усложнение и намаление на слуха на лявото ухо. Нещо атакува всички тия, които са болни от вирусната бронхопомена. Васил и Иво за освобождение от алкохол и за спасение. Пикия, Симеон и децата й и Мартин. Симеон е бил в много тежко състояние. Има ли някой тук? Знае ли какво става с Симеон? Славчо за освобождение от цигари и магиосничество. Лъже, че е освободил, че е пърлил цигарите, обаче са го видели в туалетната, че пуши. Ма не може да излъжеш, бе! Борислав от Ботонец, освобождение от депресия и защита от магиосничество. Свещеник Мариан от Добрич, защита от магиосници. Вие знаете, че се молихме за този свещеник. Сестра Петка го предлагаше. Когато отидеше до църквата му, ставаше лошо и не може да служи. Ние започнахме да се молим и
махна се тая лошотия и той започна да си служи. Обаче сега му заливат там къщата, дома и получава у дома си нападение. Разбира се, Господ на празни клетви не изпълнява, обаче и той, макар че е свещеник, трябва да приеме този мирен договор и да каже: отричам се от греховете на бабите ми, дедите ми до четвърто поколение, за да няма база тия магиосници там в живота му. Бойка Колева и Церение и да не се отклонява. Десислава от Червен бряг. За освобождение, брат Митко от Чинтолово инсулт. Ирина за изцеление от деменция. Брат Роман от Димитровград, болки в кръста. Стефан от Германия, болки в костите. Елизабет за спасение и освобождение от депресия и безсъние. Йосиф, освобождение и изцеление на лявото око, лявата ръка и левия крак в резултат на инсулт. И сестра му Хилда и майка му Зелма от Израел за изцеление и спасение. Брат Иван от Чурек за освобождение и спасение и на дъщеря му и сина му Георги. Елена от Сливен за благословение. Анжелина, Анжелина да се върне при мъжа си. Това е, мисля, че е снахай. Анжелина е заминала за Гърция, избягала в Гърция и е заръждала тука няколко деца и мъжа си той да се грижи за тях. Християнка от Евангелска църква. Зарезва си мъжа си, отива в Гърция и зарезва и децата тук. Какво да правим с тия? Ами да се молиме Господа и се яви страшен там в Гърция да се върне при децата си и при мъжа си. Милена от Казанлък, освободена от страх за укрепване на вярата. Сестра Верка, високо кръвно, Първолета, Димитър и Симеон за спасение. Сестра Гинка и внуците, Димитър и Божидар за покаяние и спасение. Никола, 12, той може би е 14 годишен вече за изцерение, родителите му не се обаждат. Сестра Кичка от Хаско за освобождение от депресия. Росица за изцерение, Йонка за женитба, Ангел за работа. Митко Царски за изцерение, Митко Жишков за здраве, благословение и спасение. Тане от Пазарджик за изцерение и благословение. Сестра Здравка от Божурище и изцеление на слуха, зрението и кръста. Яна дъщеря и Жори, сина и семействата им и децата им за благословение. Цецка за благословение и защита, снаха, Светелина и чадата и за спасение. Димчо за търпение, смирение и изцеление и защита от магиосници и зли човеци. Гергана за благословение и защита. Неделин, съпруга, дъщеря, зетеви, внуци за благословение и спасение. Ваня за изцеление на очите. Майката на брат Димчо. Димитър, покаяние и спасение. Красимир, освобождение от цигари и от алкохол. Има голямо подобрение при Красимир. Продължаваме да се молим за пълно изцеление. Георги, Теменушка, Петър, Ралица, Павел, съпругата му за благословение, за спасение. И доколкото знам, има ти детенце, нали? Да. Трябва да го запишем и него. Тошко, Снежана и семейството им за благословение, Норчето за изцеление на кръвта и гърба. Петю, Невена и семействата им и Илия за покаяние и спасение. Пламен, Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануела за благословение и спасение и малкия християн за изцеление. Брат Борис от Харков и българите в Украина и Русия за защита, благословение и спасение на християните. Гергана,
Мария и Илия от Германия. Съпругата и децата на брат Мирослав. Катя Деян, майка и на майката на Катя от Германия. Иван от Мрамор, сестра Юлия от Плевен, сестра Васка, дъщеря и внучка, Александър и Яни, семействата им и родствениците им, Иво, съпругата и дъщеря му, Йоана и Кирил, сестра Богина, дом и чадата й, брат Цветан Павлов, Светлин, дом и чадата и родители, Бойка, дъщеря, зетови и внуци, Мария, Зарко, Емилия, Радослав и Рая, Виктория и родственици, Радостина, дом и чеда, Явор и семействата му, Ели и Сашо, Ваня и Ваня от Болина Ливада, Явор, Радка, Красимира и Доротея, Данчо и семейството му в Требич, Виктор, дом и чедата от Видин, Ценка, Емил, деца и внуци, сестра, Петка, дъщеря и внуците й от Добрич, Илия, Вяра, Ала и Михаил, Галя, дъщери, зетови и внуци, Сашо и Цецка от Горна Оряховица, Тодор Мачканов и семейството му, Томи, Теодор, Самуил и Вяра, Стефка, съпруг и децата им, Петър и Милка и децата им, Панчо и семейството му, свещеник Стефан и родственици, Методи от Америка и семейството му, брат Йордан и българите в Швеция, брат Николай и семейството му и българите в САЩ, Калинка Ковачева, Валя и Веселин и българите в Далас, Хавина и родствениците й, Янка Христова и българите в Германия, Хавина е в Англия, Райни и Сашка и другите две българки, които ни гледат в Канада, брат Леонид и църквата в град Орша, Коста и семейството му в Германия, Елена, Христо, Емил, Куличеви, децата на брат Димитър Куличев, брат Коля, съпругата му и петте им деца, Румен, Ваня, Петър, Елмира и Ростислав, Маргарита и дъщеря Ана, Роса, деца и внуци, Живка, Илия, Мариана и Ана от Правец, Стойна, Пламен, Димитринка, Атанас и Димитра, Иван, Емил, Георги, Пламен и семействата им, Рахила, деца и внуци, Никола, Добринка и семействата им, Виолета и съпругата и съпруга и сестра Емилия, дом, деца и внуци, Виктор, Надка и родителите и брат Юлиан от Благоевград, баща, дядо и баба, Валери, Юра, синове, снаха и внуче от Германия, Виктор и Станка, Данка, дъщеря Мила и внук от Ямбол, Димитър, Полина и семействата им, Ана, внук Тодор и Кери, Иван, Ване, Валентин от Самоков, Северина, Георги, Калоян и Божидар от Пазарджик, Нина, Кирил, Иван, Хари и децата му, Мариана от Ямбол, Радка, Георги, Надка, Рая, Наско, Деси и син Михаил, Германия, Виолета, Съпка и Стоян, Веско, Лазаров, Шумен и семейството му, Тихомир от Варна, брат Георги, Секов, Ясен, Стамен, Славянка, Славяна на Калинка, Кирил и Станка, Сашо от Дружба, Георги и съпругата му, син Пламен, и майка Матлена, баща Николай и сестра Десислава, Стоян Ели от Германия и трите им деца, Кръстю и семейството от Хисара, Валентин и Десислава от Хисара, Стефан и съпругата и син Герасим от Макоцево, Мария, Надежда, Ивана и Лили от Пещера,
свещеник Константин от Камарци, Димитър Иванов и съпругата му, Калин Михайлов, Даринка и семействата им, Стефка Юдарай от Кипър, пастир Румен Таня и синът им Давид от Кипър, за благословение и спасение, Мария от Мексико, духовно и физическо изцеление, свещеник Димитър, изцеление на Станка, Кирил от свещеник Димитър за изцеление, съпруга Станка и Кирил от Чикаго, за благословение и спасение, брат Тодор и благословение на дъщеря му, Парижка от Видин, защита и благословение, Ники Павлов за защита, благословение и спасение, Светелина за благословение, Валентина за изцеление на краката й, Султана за благословение, дъщеря, внуци и син, Ради за покаяние и спасение, Цонка и син Иво за благословение, Иванка, Петър и Слави за покаяние и спасение. Изморихте ли се? Нека да ги прочетеме. Брат Христо и децата му за покаяние и спасение, Антуанет, Георги, Цветозар, Надежден, Херар, Християн, Мартин, Росен, Ясен, Яков и Евгений за благословение с подходящи съпруги, Господ да ги срещне и да създадат християнски семейства. Снежана и дъщерите и за здраве, благословение и спасение. Сестра Добринка за изцеление и благословение. Димитър от Добрич, освобождаване от депресията и майка му за спасение. Веско за служение, изцеление и спасение. Цоня за вразумяване и изцеляване. Елия за изцеление на лявото ухо. Антонио Теодор за благословение и спасение. Лили за освобождаване и изцеление. Иван за освобождаване от заблуда и кънчето за благословение и спасение. Данаил, Таня, Иван за благословение. Кристина за изцеление на очите. Мария от Димитров град за изцеление на сърцето, разширени вени и болки в очите. Кеман Александър не може да говори, внук на брат Димитър от САЩ. Ганка за изцеление на щитовидна жлеза. Боряна за училището в Уганда за успех в благовестието. Изабела, 13 годишна, 7 диоптърка с огледство за изцеление. Божидар и семейството му за здраве и благословение. Марияна и Кирчо незрящи за изцеление и спасение. Теодора незряща, изцеление на майки и гръбначния стълб, пердено очите. Евдоки и сестра и за изцеление и благословение и спасение. Естер за благословение и спасение и майка и Виолета за изцеление на щитовидната жлеза. Ясен и семейството му за благословение. Станка от Варна, изцеление, благословение и спасение. Брат Лазар за освобождаване от ареста на предопределението. Маргарита Душка за благословение и спасение. Теодора за покаяние. Маргарита за изцеление и Димо за покаяние. Виктория от Сливен за изцеление, благословение и спасение. Славена и Калина, дъщерите на брат Мирослав, за покаяние и спасение. Сестра София за благословение и спасение и за изцеление на майка и Христо и Мария, изцеление на сестра Мария на краката и Антони и Боряна, децата им за спасение и благословение. Светослав от Варна и семейството му за здраве и спасение. Божидар, жена, дъщеря и внучи за здраве и благословение. Йордан, Стилиян, Данчо и Латин за покаяние и за спасение. Русица и Наташа за благословение и спасение и за домяване на Наташа. Светла за изцеление и Добринка за спасение. Мария
и сина и Давид за изцеление и задумяване. Тончо за благословение и служение. Давид от Ямбол за благословение, женитба и спасение. Боримира за изцеление от високо кръвно и синовете и Ценка за здраве и благословение. Миналия път казахте, че Ценка я няма. Има я Ценка, аз слушах предаването и съм казал Ценка, но много тихо, вие не сте я чули. Казал съм за Боримира, изговорил съм го и съм казал и Ценка за здраве и благословение. Записано е. Валентина и семейството й, Йорданка и семейството й, пастор Жак и семейството им от град Лион, за здраве, благословение и спасение. Тодор Диамандиев, за здраве и служение за семейството му за благословение. Фиданка от Кюстендин, Кюстендил, Наско от Ахелой, Мариола, синове и внуци и правнуци, Снежка от младост, Евгений и семейството му от дружба, Пенка и семейството й от Черпан, Галина, Николай, Анастасия и Желяза, жени, Цонио, Маргарита и Светослав от Кирифарево за здраве, благословение и спасение, Валентин на Вили Стоянова съпруга и за покаяние и спасение, Далшат за изцеление, покаяние и благословение, Енчо Тодоров и семейството му защита и благословение, Пепи Чакъров за освобождение от ареста, на предопределението и майка му Магдалена за покаяние и спасение, Ефросина за покаяние и спасение, пастир Исус Пенчев от Руси и синовете му, които са пастири, пастир Вениамин Несторов, пастир Нигохосян Татеос, пастир Румен Борчев, пастир Валентин Георгиев, пастир Стефан Димитров, пастир Пламен Петров, Петър Николов, Илия Миланов и всички, които учат и проповядват ареста за кръвните брати и сестри на Господ Исус Христос да се покаят, за да се спасят. Няма да им помогне проповедите, ако проповядат тая ерес. И тая лъжа, че Света Богородица е родила още четирима братя и най-малко две сестри. И най-малко, защото и сестрите му. Поне едно от имената на сестрите и защо го няма в Библията. А толкова ясно, там, при кръста Христов, бяха майка му, Мария Магдалена, Мария Клопов и Мария, майката на Яков и Йосия. Ето е майката на Яков. Каква дева Мария? Какво говорите лъжи от амоните? Никакви братя не има Господ Исус по кръв. Молете се Господ да ви открие. Ето, некои се обадиха по телефона и ми казаха, аз се молих и Господ ми каза. И Господ Исус се явил на той човек и му е казал, няма такива братя. Това не е вярно, това е лъжа. Нямам кръвни братя. И той човек ми се обади и аз го проповядах. Пастир Иван Вълков и семейството и пастир Максим Асенов за покаяние и спасение изопачават писанията и цели глави от Библията ги изсвърлят. Брат Христо и децата му за покаяние и спасение. А, това го четахме. Още малко, имайте търпение. Брат Павел Игнатов, брат Румен Иванов и брат Емил Неделчев и брат Николай Марков за здраве, смирение и сила за служение. Не намираме за сега нищо нередно в това, което проповядват, но така малко да не се перчат, защото това перчене и за нас се отнася. Не знам дали сте запомнили, обаче брат Димитър Количев казал на сина си, искам да ти кажа, сине, нещо. Не дей да се перчиш.
защото перченето идва от гордост, а гордостта е омразна и на човеците, и на Бога. Помните ли, някой запомни ли го някой? Да. Каза го там на Булина ливада. А сина ми вика, е, добре де, ти ми го казваш на мене, ама защо не го казваш на църквата? Защо не го кажеш на църквата? Перченето е от гордост. Такова перчено, аз, така, като си умрука, или така, като Хайл Хитлер. Малко по-скромно бе, братя бе, по-скромничко бе. Излезте сега напред и си вземете и царенията. Ти вземахте ли си и царенията? Отиваме с брат Димчев. Тук, то Орландовци, кое село беше, да се молим за едно момче. Болно, гладно, не си е плащало консумативите и на вратата един такъв списък написал. Аз съм здрав, аз съм богат, аз съм проспериращ християнин, аз съм написал додолу. А точно обратно е в действително. И го питаме, абе момче, ти какво си писал тук? И така каза пастира, да го пиша, да го говори, да го вярва. Е, какво става? А какво става сега? Какво е това? Какво е този списък? Ами лъжа! Една лъжа написал там на стената. И болен, и сиромах, и без пари, и гладен, и просперираш. И каза, как си просперираш? Ама ако го напише, го вярва, то така ще стане. Ма няма да стане. Защо? Ма защото Господ иска да работиш. Господ е искал от малък да се учиш да работиш. А не ще напиша, аз съм просперираш, оп, ставаш милионер. Нема да стане така. Брат Благовест Белев, за здраве, смирение и защита. И там има малко смирение трябва. Така направихме, това прави, ние, не, Исус го няма некъде настърни там. Аз, ние, Исус там по-надалече. Бог да ги благослови, да благодариме на Бога, че им е дал тия телевизии и на църквата в Пловдив. Господ да им помага. Патриарх не опит за изцеление и сила за служение. И той е възрастен, може би към 80 години или не знам колко вече. Всички свещеници, които проповядат чистото и пълно Христово Евангелие, за защита, сила и сила за служение, и всички свещеници, които не вярват във възкресението на мъртвите, да се покаят, защото това, че са свещеници, няма да им помогне. Като изповядват неверие във възкресението на мъртвите. Папа Франциск за изцеление, здраве и сила и заслужение и за всички православни, католически и инославни християни по целия свят за благословение и спасение. И за грешника Петър Велев за изцеление, търпение, смирение и сила за служение. Господ да ни благослови всичките тия братя и сестри в Христа Исуса. За съжаление, пак не съм написал за Виолета и нейните проблеми, но това е положението в Кюстендил. Нечестивци, магиосници работят в социалните и ходят по домовете и се занимават с магиосници. Господ да ги смъвне и ние трябва да се молим. Господи, магиосниците, както апостол Петър, какво каза на оня магиосник, тето Сергий и Павел? Какво направи? Ето до определено време ще бъдеш сляп. Какво е това? А, моля ви се, брата, ние да обичаме магиосниците и да им помагам.
да им помагам. Ще им помагаме да се покаят. Добре. Има ли други нужди, които да предложите? Кажи, сестра. Аз искам да ви помоля за краката. Не, за семейството Дорови, Божедар и Петелина, нещо са болни, кашля, температура имат, да се помолим за това семейство. Добре. Друг? Брат Иване. Ами за мене. За мен, за здраве и за укрепване. За здраве. Ами, май, нема ли те тук списък? Майте, няма. Добре. Добре, ето ги тук. Друг има ли да предложи нещо? Смело, не се притеснявайте. Господ ги знае, прочетахме ги. Сега казаха по телевизията, един човек е имал видение. Видяла, че се намира на небето. То от небето идват имена и там много ангели пишат имената. Взимат имената от списъците, от бележките и ги правят там и сортират. За изцерени, за благословени, за освобождени, за спасени. Работят, работят, работят. Работят там ангелите. Други ангели пак събират молитвите на самите отделни хора, които се каят за покаяние и се каят, изповядват греховете си и те ги събират, тия хора се каят. Имало там малко по няколко ангели, но на едно место имало само един ангел. И това било работата на този ангел, било да събира благодаренията от земята. Много малко хора изпращали благодаря ти Господ. Затова нека да се научим да благодариме на Бог. Да му благодариме. И така да се изправим, да се молиме. Аз може би пак ще седна, молете си за мене, утре може би ще потърся медицинска помощ, нали не знам какво е. Чувал съм, че ако човек го боли много често десния крак, има някакъв проблем с апандицита. Може да така, може да не е така, може да е някакъв артрит или разширени вени, Господ знае. Господи, ето издигаме всичките ти имена пред Тебе. Плюс името на брат Иван, който го няма тук в този списък. Също имената на сестра Виолета и нейната дъщеря, която е парализирана в Кюстендил, да ги защитиш, да ги опазиш от магьосниците и да предадеш телата на тия магьосници на Сатана, Амин. Които обикалят къщите на вярващите в Кюстендил и ги замазват и вършат там гнусни магьосници. Моля те да запазиш не само домовете на вярващите в Кюстендил, но в цяла България. Амин. Всеки, който отива да пърска, да пърля марсоти в домовете, по вратите, пред вратите, пред къщите на християни, да се върне върху главата му. Това, което е клел и е нареждал, за да дойде до покаяние. За да се спаси душата му. А тялото му да понесе това, което той желае на християните. Амин. Молиме те, Господи, смили се на тия хора, по-отделно, които ги прочетахме, прати ангелите си, да ги изцерят, да ги помилват, да ги привдигнат. Кой каквато нужда има, моля те, отговори на нуждите им. Амин. И сега те молиме, Душе Святи, дойди, ела, слез между нас,
както слезна на Петдесетница, както слезна в дома, Господи, на този римски стотник Корнилий, така слез сега и между нас, и изцерявай и благославяй. Моля ти се, изцерявай крака, изцери моите крака, Господи. И всеки, който има проблем в колената, в краката, молим ти за ценка, която ще правят операция на крака. Господи, да бъде операцията сполучлива. Слава да бъде на името ти. Милост, изцерявай кости, стави, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове. Молиме те, изцери Господи, недялко в Италия, изцери белия му дроб, изцери белия дроб на дъщеря му, Господи. Смили се на целия му дом. Молиме те, Господи, изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай гърла, изцерявай бронхити, изцерявай диабети, изцерявай, Господи, бъбреци, изцерявай генетали, изцерявай психични отклонения, душевни заболявания, изцерявай всяка болест и всяка немощ при нас и в домовете ни. Слава да бъде на името ти. Благодарим ти, Господи, благодарим ти, Душе Святи, мини от глава на глава, посети ни със сила, изпълни ни със силата си, освободи ни от болестите и страданията, освободи ни от проклятията. Моля те, Господи, прегледай всеки един от нас, и ако върху него има изпратено проклятие от магьосници, върни го на главите на магьосниците с тройна сила. Върни го върху главите им да се покаят. Милост, Господи, за всички Твои люди. Милост за Твоя народ. И сега желаеме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да са и живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца и Сожа, комуто се покланим и го славим,
наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете. Брат Иво, тук ли е? Няма. Брат Тодоре, брат Георги от Пазарджик и брат Иван за отслужване на Господната трапеза. Сега, брат Христо дига ръка. Ако има, ако имате, пак ви казвам, да не става точно пак на Господната трапеза разни разправи. Ако имате ясно видение, казвате видението. Моля ви се, тук пред кръвта на Исус, никакви поучения. Поученията на друго место. Казвай, брат Христо, ако имаш видение. Не видение, откровение. Откровение. Ела напред. За магиосниците. Духовете да се върнат върху тях. На тяхното омаловажаване, неутрализиране, елиминиране и поставяне в невъзможност да вършат вече зли дела. Какво става? Поставяне в невъзможност да вършат вече зли дела. Не за смърт, а да не могат вече да бъдат омаловажени. То така пише словото. Не може, защото човек има свободна воля. Как да стане? С молитва. Няма да споря. Няма с това да спориш, да. Брат Христо предлага да се помолиме Господ да парализира дейността на магиосниците, за да не могат вече да вършат зли дела. Амин. Обаче дявола ще протестира и ще пред Бога и ще каже какви са тия християни? Та ти държиш така и ги пазиш. Ние ще се молиме да ни защити Господ, да прати ангелите си, да воюват, защото Господ е дал свобода на тия духове, за да бъдем изпитани. Всяка жертва със сол ще се осоли, всеки един от нас ще бъде изпитан. Дали ще се огъне да тръгне по акъла на магиосниците, по акъла на окултистите, по акъла на еретиците, дали? И ако се огъне, губи. Това чух, това казвам. Една сутрин чувам, аз съм ви казал. Събуждам се и казвам, Господи, и чувам, тук съм. Друга сутрин, Господи, ето ме. И чувам. Пазете се да не загубите душите си. Много християни ще се окажат там, където не искат да отидат. Много ви се моля, пазете се да не загубите душите си заради тоя, заради оня, заради това, заради... Вижте какво една лъжа е казал неделко. Спре ли да гледаш порнография? Спрях. И Бог му говори на сън. Господ му се открива, Исус и му казва на сън. Заради тая лъжа, демона, който е в тебе и ти умираш от това заболяване, отиде в дъщерята. Господи, какво да направя? Веднага изповядай и кажи на жена си. Аз не казвам, отидах на работа, вечерта се връщат. И вечерта и казвам, жено, излъгах ти. Какво? Пак гледам порнография. Пак. И сега вика, детето е болно. Една лъжа. За това ли се събират мъже и жени да се отлъгват един друг? Друг има ли някакво откровение? Няма. Минаваме към втората част. Извинявайте, ще седа, защото ме боли крака. Утре ще трябва да отида да потърза медицинска помощ. Аз предполагам, че това е работа на магиосници.
предполагам, защото този ден там ме болеше крака преди известно време и като Димчо се помоли, когато ме закарваше от дома и се помоли в колата, аз усетих, че дойде сила върху мене, крака ми мина, но като отидах и си влезнах, стъпих в апартамента, пак ме заболя. Нещо Господ ми показа там, че хола е осквернен, в апартамента си мазали, брат Тодор Патриков знае какво видя тая жена, която беше подута, 12 литра вода изкараха от нея. И тя, аз почнах да я разпитам, занимавал ли се с магиосничество, ще ти кажа. Молих се, Господи, защо умирам? Защото си осквернила банята и апартамента на Петър Велев. И аз си казвам, прощавам ти, само да оздравееш. И се помолихме, на другия ден тя много по-добре, обадила се, че е добре и след два дена почина. А аз греших, трябваше да поговоря с нея и да й кажа, кажи сега какво си правила. Какво си мазала в апартамента ми, какво ходите и какво правите, магиосници? Ето я, попитайте я. Света се казва, се казваше, Бог да я прости. Занимавала се с магиосничество, влезнала е в апартамента, мазала е там и се е надула и умре. Умре! И той, дето живее, че при нея там вика, е, тя е сънувала един сън, голема работа. Сънувала един сън, че Исус си казва, че е умира, защото оскърнила апартамента на Петър Велев. Внимавайте какво правите. Така, започваме с 1 Коринтяните 11 глава. Миналия път четахме 10 глава. Знаете там за причастието, защото един хляб, едно тяло сме, ние многото, понеже всички се причастяваме от един хляб. И как пастирите гърмат по амвоните, това не е причастие, а какво е? Причастие, ето пише тук, причастяваме. И тук покриването на главите, няма да го повтаряме, да го четем постоянно за тия покривания на главите, но ще прочетеме само тия места, където говори апостол Павел точно за Господната трапеза. Аз приех от Господа това, що ви и предадох, а именно, че Господ Исус през нощта, когато бе предаден, взе хляб и поблагодари, преломи и каза, вземете и яжте, това е моето тяло, за вас преломявано, това правете за мой спомен. Взе също и чашата подир вечеря и каза, тая чаша е новия завет в моята кръв, това правете, колче пиете за мой спомен. Защото колчем ядете тоя хляб и пиете тая чаша, ще възвестявате смъртта на Господа, докле дойде Той. Затова който яде тоя хляб или пие чашата Господна недостойно, виновен ще бъде спрямо тялото и кръвта Господня. Но нека човек да изпитва себе си и тогава да яде от хляба и да пие от чашата. Защото който яде и пие недостойно, той яде и пие своето осъждане, понеже не различава тялото Господне. Затова между вас има много
немощни и болни, а и умират доста. Защото ако бихте изпитвали сами и себе си, нямаше да бъдем съд. Ако бяхме изпитвали сами себе си, нямаше да бъдем съдени. А бидейки така съдени от Господа се, наказваме, за да не бъдем осъдени заедно с света. До тук. Влиза и апостол Павел в тия думи. Ами вие може да седнете малко няколко думи, все пак трябва да се каже. Взе хляб, поблагодари, преломи и каза: вземете и яще, това е моето тяло, за вас преломявано. Това правете за мой спомен. Това е моето тяло. Вярвайте, че това Господ го преобразява в Негово тяло. Тук няколко думи за това, защото ето по 50 години някои сестри са ходили на църква и съм ги питал сега, като са болни, ги питам: взимахте ли Господ на вечера, когато бехте неразположени? Ами не сме знаели. Взимахте ли Господ на вечера, след като ви е минало обикновеното от жените и пак сте били, нали, пак сте имали кръвотечение? Взимахме, обаче това ни казваха, че то вече не се отнася, че тогава сме чисти. А Библията пише, дори жена, която има течение след обикновеното от жените, да не се докосва до Божията светина, да се счита за нечиста. До каквото се докосне, ще бъде нечисто. Където легне, където седне, ще бъде нечисто. И някои сестри от 50-та на църква, като чули това: о, Петър Велев говори за чисто и нечисто. В Новия завет няма, в Новия завет всичко е чисто. Това съм го слушал и от амвона на бача Киро, от един дякон. Новия завет, всичко е чисто. Той, който мисли, че е нечисто, за него е нечисто. Е, това съм го чул от амвона на бача Киро. И какво казва Исус за ангела на Тиатир? Имам нещо против теб, защото търпиш пророчицата, магьосницата. Търпиш я. Чувате ли? Имам нещо против теб, защото я търпиш. И ние търпиме магьосниците, а Исус казва на ангела на Тиатирската църква, която нарича себе си пророчица, а учи людите ми да блудстват и да ядат идол жертвен. И дадох и време да се покае, но тя не се покая. Затова не я хвърлям на постелка. И ако има между нас магьосница, Господ да я хвърли на постелка. И чадата й ще поразя със смърт. Какво са виновни чадата? Какво са виновни? И затова, ако имаме между вас такива, които имат кръвотечение, не се причистявайте, не пипайте. И въобще не ходете на църква. Защото питам ги, ето сега една сестра ми се обажда от провинцията: взимала ли си причастие, когато се била неразположена? Еми да, взимала съм, аз не съм знаел. И друга, една, искам да питам, вика, че нали, аз съм имала кръвотечение, след като е минал този период от 7 дни. И тогава пастира ми е казал: да, вече си чиста. А в Библията казва, че е нечиста. Кога да вярваме, на пастира или на Библия? Докато има кръвотечение, тая жена е нечиста. И трябва да участва. Ами, какво да правим тогава? Ами ще се молим и кръвотечението ще спре. И затова аз съм чувал това, дано не съм го казвал и аз. Ами она, която беше от 12 години
страдаше от кръвотечение. Тя 12 години не е била нечиста. Еми нечиста е била, така пише Библията. Ако искате следващия път, ще ви го намеря и ще ви го покажа в числа, не, в Левит. В Левит и в Изход пише, нечиста е жената, която има кръвотечение. Мъж, който има някакво течение, от рана или от нещо друго, също е нечист. Някакво течение от гной на рана, да не пипа и да не взима. Или пък има течение, нали, което се изключва и мощни полиции също да не взимат, защото са ме питали, мене мъже и си взимат и после олеле болни сме, страдаме, пъшкат. По-добре, когато застанеш така с страхопочитане и с страх Божий, да не пипаш, да не взимаш, може ли да влизат жените в алтарите, когато? Еми, свещеника е казал на, там на една сестра, по-рано не може, ама сега може вече. Сега вече всичко може. Друго, не може да пиеме от чашата Христове, от бесовската чаша. Не може да проповядваме ереси, да проповядваме разколи, да проповядваме ереси, да участваме в спиритични сеанси, да ходиме при магиосници и при гадатели, да ни баят на главите и после да дойме и да взимаме. Тогава ще закъсаме. Ще закъсаме, защото тогава пиеме от бесовската чаша. Пиеме от бесовската чаша. Свидетели сме, една учителка от Дупница се влуши много, баща и също учител. Обажда ми се по телефона, дъщеря ми се повърка, какво да правим? Елате на болина льва, дойдоха, влезнах в колата и каза, чуваш гласове, нали? Да, никой не ми вера, а ти верваш ли? Вика, верва. Баща ми не ми вера, докторите не ми вера, никой не ми вера. Аз чувам гласове. И казвам, а това и това и това случва ли се? Да. А това? Да. А в тебе идва ли гняв да удариш баща ти да го бутнеш да падне? Да. Ами, къде ходи? Никъде. Ходи ли при Ванга? Да. Легах на гроба и се молих там на гроба на Ванга. Оттам ти е проблем. Оттам ти е проблем. Молихме се за нея, накупила си там разни от. Нема такава църква, църквата на Ванга, църквата е на Христос. Не дейте да ходи там, казвам ви, осквернявате се. И ако сте ходили, изповядайте си греха. Ходих при Ванга, молих се на Ванга, покланах се там на гроба и отих на гроба и коленичих при нея. Осквернявате се, осквернявате се. Казвам това, знам, че не искат да ме слушат, знам, че ме подиграват, знам, че ме хулят, но аз ви казвам, от устата на Господ Исус Христос чух тия думи на сън. Между мен и Ванга няма нищо общо. Това са две съвсем противоположни неща. На атеистите и на антихристите Ванга не им пречи. Те я величаят, но аз им преча. На атеистите, антихристите, Исус Христос им пречи. Ванга не им пречи. Защо? Ами защото тя си е техна. Това е духа на антихриста. Разберете ми. И не я рекламирайте. И ако имате икони в домовете си на Ванга, и свърлете ги. Ако имате книгата на там племеницата й за Ванга, изсвърлете ги. Изсвърлете ги, може би си мислите, че нали, някакъв ангел я ръководил. Свети Иоанн Кръстител идвал и я ръководил. Не знам кой друг я ръководил.
Това е истината. И за такива, моля ви се, не дейте да тичате при разни такива лечители, които идват особено от източния свят, от Южна Корея, от Япония, от Китай. Много внимавайте, защото там техното учение е примесено с окултизъм и вие виждате какво стана с брат Павел. Много пъти идвал, много пъти му говорих, над 10 пъти идва дома, разправихме се, той се настояваше. Не отивай бе, брат Павел, бе, ще те повредат тия хора, бе. Абе, не им вервай, не е верно, бе. Не. Много добре се чувствам на камъчетата. Продадаха ми един килим, едно килимче за 1000 лева и си лежа сега на килимчето. Сестра Бойка, голямата, нейния брат, си купил някакви душеци с ламарини и му казва, и свърли тия ламарини, Господа ти и цари. Разберете го това. Разберете, това е окултизъм. Никакви ламарини, никакви гривни и човека си отиде. Не знам, тук ли е сестра Бойка? Отиде си. Не искат хората да вярват. Вярват на тия неща и после, олеле, защо така стана? Всички грешим, ни един не е достоен. Нема някой от вас достоен ли да стане и да каже аз съм достоен? Ще бъда изобличен, защото пише в псалмите. Всички съгрешихме и сторихме зло пред Бога. Единствено ти си праведен, Господи. Единствен ти си праведен, Господи. Но има грях и грях, казва апостол Йоан. Има грях за смърт. И когато вършим тия грехове за смърт, трябва да ги изповядаме. И когато ги изповядаме, тогава ще бъдем очистени. В Стария Завет, освен че трябва да ги изповядаме, трябва да занесеме едно агне или едно козле, или два гълъба, или две горголици за очистване. Тук не се иска в Новия Завет. Защо? Нема нужда от агне. Защото агнето е Господ Исус Христос. И когато изповядаме греховете си и вземеме от тая кръв и това тяло, се очистваме. Ама трябва да ги изповядаме. Затова преди това изповядайте. И освен това, пазете се от всякаква духовна и телесна нечистота. Когато почина този брат Петър Боргов, Господ, молихме се за него и той ми каза, беше след Господната трапеза, поне да бяха си измили някои телата с чиста вода. И аз го казах, една сестра стана повече, не я видях на нашата събрание. А, ще си миеме телата чиста вода. Ами аз съм на работа, от работа идвам на църква, какво си мия тялото чиста вода? Самият той отговор говори за нейното страхопочитание пред Бог. Самият той отговор говори достатъчно. Поне измийте телата си чиста вода, за да бъде чисти. Друго, не мога да ви кажа, сами изпитвайте себе си дали сте във вярата. Дали вярвате това, което прави. Дали вярвате или си казват, а, това е, това не се заблуждавайте, това е вино, това е хляб, това не е тяло Христово. Обаче ние знаем от 6 глава от Йоана какво казва Господ Исус Христос. Това е моето тяло. Това е моята кръв. И чета на един брат пастир, покойник, е толкова дебела книга, по този въпрос и там пише, това не може да бъде тяло на Христос и това не може да бъде кръв на Христос, защото Исус Христос още не беше разпънат и още кръвта му не беше изтекла. И още кръвта му не беше... Откъде Исус Христос ще вземе сега кръв? Човека се чуди как Исус Христос сега ще вземе кръв на Господната трапеза. Ами, Той е Бог, Той не е човек като тебе и мене, та да не може да го направи. И аз го питам,
А откъде Исус взема 5 литра кръв за тялото на мъртвия Лазар? Откъде взема 5 литра кръв Исус да напълни вените артериите му с кръв и да каже: Лазаре, излез! И Лазар излезе жив и здрав, сърцето му работи, кръвта се движи по вените артерии. Откъде взема? Ами взема, защото е Бог. Взема. Откъде взема хлебове и риба да нахрани 5000 мъже, освен жените и децата? Откъде взема толкова риба? Ами взема, защото е Бог, защото Той е направил рибата. Той е сътворил. Той е сътворил и хляба. Той е сътворил и зърното и пшеницата. И Той всичко това е сътворил. И когато се молехме на поле на ливада, аз имах видение, една струйка кръв пада в чашата. И когато Количев нещо бутна чашата и върху виното се разле върху ръката на брат Антонио, брат Антонио казва: много време тази ръка ми беше изгорена. От виното може ли да се чувства, че е изгорена? Че е изгорена. Вярвайте, вярвайте, че ще пристъпим към кръвта на Исус. Че ще пристъпим към кръвта на Исус. И не дейте да подценявате това и хляба, и виното, и кръвта, и тялото, защото поради тая причина мнозина умират. Умират, ето, мнозина са болни, а и мнозина умират. Затова между вас има много немощни и болни, а и умират доста. По тая причина, че не различават тялото Христово. Защото ако бихме и изпитвали сами себе си, нямаше ли да бъдем съдени? Как? Изпитваме себе си и казваме: извърших смъртен грях, Господи, прости ми. Иди го изповядаш. Господи, помилвай ме. И за това именно Господ ни наказва. Запомнете този последния стих, който четем. Господ ни наказва. Не ни наказва дявола. Елате, брате, и си измете и царенят. Бог е милостив, Бог е любов, Бог никога не е наказал. Верно, Господ не е казал на тебе рак, на тебе диабет. Обаче ето тук не съм го писал аз. Бидейки така съдени от Господа, от Господа съдени, от Господа се наказваме, наказваме се от Господа, за да не бъдем осъдени заедно с света. Защото ако бъдем осъдени за света, знаете къде ще се събудим. И по-добре е сега да те боли главата, ръката, крака, гърба, но да не бъдеш осъден. И по-добре е да изповядаш греха си. Ей, колко сте вярващи, ходите на църква, па болни. Как е възможно това? Ние, християните, не трябва да бъдем болни. Ние трябва да бъдем здрави. Вземете си изцелението. Вземете си изцелението, ма изповядайте си греховете. А някой път и ние не знаеме какво сме съгрешили, без да знаеме какво говориме някой път. С езика си, не само с езика, с мислите си. Ако клевети ми някой, ако го предаваме, ако го осъждаме, може и да пострадаме. Затова Господ да ни е на помощ. Амин. Добре, да се молиме сега. Закъсняваме, но това, когато имаме Господна, така ще бъде. Който може, добре е да колеличи, другите да се изправят. Който не може, да седи. Господи Исусе, застанали сме пред Тебе и си спомняме оня страшен момент, това време, когато преди около 2000 години Ти биеха предаден от един Твой ученик, плюеха върху Тебе, питаха Ти: Кой Те?
удари, от знак, който удари. Биеха те с камшици и удряха те с плесници. На края вековаха тялото ти, пробиха ръцете ти, пробиха и нозете ти и те изправиха на кръста срещу яркото слънце. И когато жадня ти подадоха, усех. Господи, и всичко това ти изтърпя заради мене и заради моите брати и сестри, принеси като агнец Божий на жертвеника, на кръста, на Голгота и със твоята кръв освети кръста и освети Голгота. Благодарим и ти, че умря за нас. Благодарим и ти, че умря за мен. Господи, благодарим и ти. Прости ни, че много пъти сме били немарливи към чистотата и спасението на душите ни. Прости ни, Господи. Ако сме подценявали Господната трапеза, прости ни, Господи, взимали сме от Твоето тяло и от Твоята кръв. И сега аз издигам този хляб и те моля да бъде преосъществен в Твое тяло. И вярвам и изповядвам, че Ти като Бог го правиш винаги. Винаги, когато се отслужва Господна трапеза, ти си на тая трапеза заедно с тия, които са. Те призовават от чисто сърце. Амин. И ти, в оная вечер, когато беше предаден, взе хляба, разчупи го и благодари на Бог Отец. Така и аз разчупвам този хляб. И ти благодаря, Отче святи и праведни, за хляба. Благодаря ти, Господи, и за това, че ти прати Твоя син, Твоя любим, единороден, възлюблен син, даде го, за да умре вместо нас на кръста. И така, молим и ти сега, освети този хляб, Господи. Молиме те, Господи, носилите, освети всички, които ще вземат от този хляб. И нека всички, които вземат от този хляб, да станат съпричастници на Твоя Син, Отче, Святи и Праведни. Моля те, погледни на всеки от присъстващите през кръвта на Твоя Син и приеми ни и благослови ни. И запиши ни в книгата на вечния живот на небесата. Слава да бъде на името ти. Благодарим ти, славим ти, величаваме ти, свята Тройце. Благодарим ти, Господи, че ни позволяваш на нас, грешниците, да вкусим, да ядем от Твоето тяло. Преосъществи този хляб в Христово тяло, в Твое тяло, Исусе. Ти казваш, който еде този хляб и пие от тази чаша, яде Твоето тяло и пие Твоята кръв. Той ще бъде възкресен в последния ден. И ние за това ядем от Твоето тяло и пиеме с вяра от Твоята кръв, за да бъдем възкресени в последния ден. Слава да бъде на името Ти, Господи! Молиме Те сега да ни възкресиш всички до един, които сме събрали тук, никой да не отсъства от сватбената вечера на Агнеца Божий. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти. Благодариме Ти, че ни позволяваш да вкусим от Твоето тяло и да станеме съпричастници и да станеме едно тяло Христово. Амин. Господи, пристъпвам към Твоето тяло и знаем, че Ти си огън, пояждаш за достойните.
кой човек би дръпнал да каже пред Теб, че е достоен. Господи, моля Те да ми разрешиш да вкуся в Твоето тяло. Изповядвам и вярвам, че това е частица от Твоето тяло. И като ям от Твоето тяло, ставам съпричастник на Твоята църква. И всички сме едно тяло Христово. Благодаря Ти, Господи, че ми позволяваш. Нека Твоето тяло да стане мое тяло. И тази частица от Твоето тяло да извърши изцеление на духа, душата и тялото. Амин. Благодаря Ти, Господи. Благодаря Ти. Слава да бъде ни. Слава Ти. Отче, раздайте на Божия народ. Панчо, 8 псалом. Господи Боже наш, колко е величествено Твоето име по цяла земя. Твоята слава се простира по-горе от небесата. Небесата на младенци и кърмачета Ти си стъкмил похвала, за да засрамиш Твоите врагове, за да направиш да млъкне враг и мастител. Кога гледам Твоите небеса, цело на Твоите пръсти, месечината и звездите, които си поставил, казвам си. Що е човек да го помниш, един човечески да го спохождаш? Унизил си го с малко нещо спроти ангелите, със слава и чест си го увенчал. Поставил си го владетел на телата на Твоите ръце. Всичко си покорил под нозете му. Овци и волове, всички, а също и зверовете полски, птици небесни и риби морски, всичко, що преминава морските пътища. Господи Боже наш, колко е величествено Твоето име от цяла земя. Блажен народен човек, който възлага надеждата си на Господа и се не обръща към горделивите и към уния, които се отбиват към лъжата. Много си сторил Ти, Господи и Боже мой, за Твоите чудеса и помисли за нас. Кой ще се уподоби на Теб? Бих желал да проповядвам и да говоря за тях, но Те брой няма. Жертва и принос Ти ми пожела. Продупчи ми ушите, всесъжение и жертва за грях не поиска. Тогава рекох, ето ида, в книжния свитък е писано за мен. Желая да изпълня волята Ти, Боже мой. И Твоят закон е в сърцето ми. Възвестявах Твоята правда във Великото събрание, не забравях, не забранявах на устата си. Ти знаеш това, Господи. Твоята правда не скривах в сърцето си, възвестявах Твоята вярност и спасението от Тебе. Не затаявах Твоята милост и Твоята истина пред Великото събрание. Не спирай, Господи, Твоите щедрости към нас. Твоята милост и Твоята истина нека ни пазят непрестанно. Амин. А след вечерата Господ взима чашата и каза, вземете, това е моята кръв, която се пролива за мнозина. Това правете за мой спомен, докъде дойда пак. Ето, Господи, взимам тая чаша, и Те моля, Господи, да извършиш това чудо на преосвещаване на тази чаша, на това вино, да го превърнеш в кръв Христова. И всеки, който пие от тая чаша, да вкуси от Твоята кръв, за да бъдат простени греховете му, да бъде заличено всяко наследствено обременяване, да бъдат поразени всякакви магиотнически и зли духови сили. И затова Те молиме, освети всеки един от нас, който ще пристъпи към тая чаша. Моля Те, Господи, освети и преосъществи това вино, което се намира в тия съдове. И също Те моля, Господи, когато наши брати и сестри в чужбина са седнали на такава братска трапеза или господна трапеза,
и са сложили чашата и хляба пред Тебе. Преосъществи хляба им в тяло Христово и чашата вино в кръв Христова. И те да се съпречистяват с нас в едно тяло Христово, всички да бъдем съпричастници. Ето, вярвам и изповядвам, Господи, че Ти си превърнал това вино в Твоя кръв, която Ти проля на Голгота на кръста. И сега със страх и трепет пристъпвам да отпия една клътча от тази Твоя кръв. И нека тази кръв да потече в вените и артериите ми, да освети сърцето ми и да го направи жилище на Святата Тройца. Благодаря Ти, че ми позволяваш да пия от Твоята кръв. Вземи, брати, пи от Христовата кръв. Вземи, брати, пи от Христовата кръв. И раздайте на Божия народ. Боже мой, защо си ми оставих? Слава на Бога. Далеч са от спасението ми. Думите на моя вик, Боже мой, викам денем и Ти не чуваш и нощем и няма за мен мир. Но Ти, свети, и живееш посред славословията на Израиля. На Теб се уповаваха отците ми, уповаваха се и Ти ги избаваше. Към Теб викаха и викаха и биваха спасявани. На Теб се уповаваха и се не посрамеха. Аз пък съм червия, а не човек, гавра за човеците и презрение у народа. Всички, които ме виждат, ругаят ми се, клатейки глава, думат с уста. Той се уповаваше на Господа. Нека го избави, нека го спаси, ако му е угоден. Но Ти ме извади из утробата, вложи в мен упование още от майчини гърди. Още от утроба на Теб съм оставен, от утроба майчина Ти си мой Бог. Не се отдалечавай от мене, защото скръпта е близо, а помощник няма. Множество телци ме обиколиха, лъсти викове васански ме окръжиха, разтвориха уста против мене като лъв, който е гладен за плячка и рика. Аз се разлях като вода, всичките ми кости се разглобиха, сърцето ми стана като восък, разтопи се моята вътрешност, силата ми изсъхна като черен, езикът ми прилепна у небцето и Ти ме сведе до смъртна пръст. Защото псета ме окръжиха, сбиш се на злосторници ме обиколи, пробиха ми ръце и нозе. Можеше да се избрат всичките ми кости. А те гледат и си правят зрелище от мен. Делят помежду си дрехите ми и за одеждата ми хвърлят жребие. Но Ти, Господи, не се отдалечавай от мен, сило моя. Побързай ми на помощ, избави от меч живота ми и от псета самотната ми душа. Спаси ме от устата на лъва и от рогата на еднорогите. Като чуеш, избави ме. Ще възвестявам Твоето име на братята си и сред събранието ще те хваля. Вие, които се боите от Господа, възхвалете го. Цяло семе Яково, прослави го. Да благовее пред Него цялото семе Израилево. Защото Той не презря и не пренебрегна скърбите на страдащия, не скри от Него лицето си, а го чу, когато Той викна към Него. За Теб е хвалата ми в Великото събрание, ще изпълня уроците си пред ония, които се боят от Господа. Да ядат бедните и да се насищат, да хвалят Господа ония, които го търсят, да живеят сърцата ви навеки. Ще си спомнят и ще се обърнат към Господа всички земни краища. Ще се поклонят пред Тебе всички езически племена, защото царството е на Господа и Той е владетел над народите. Ще ядат и ще се поклонят всички пъсти на земята. Пред Него ще се поклонят всички, които слизат в пръста и не могат да опазят живота си. Потомството ми ще му служи и ще се нарича Господне навеки. Ще дойдат и ще възвестяват на човеците, които ще се родят правдата Господня и ще разказват това, що Господ е сторил. Господна е земята и онова, що е изпълнена, вселената и всичко, що живее в нея, защото Той е основа върху морета и върху реки е утвърди.
Кой ще възлезе на планината Господня и кой ще застане на Неговото свето място? Ония, чието ръце са невинни и сърцето чисто, който не се е клел от душата си на празно и не е споменавал лъжливо името Господне пред ближните. Той ще получи благословение от Господа и милост от Бога, своя Спасител. Такъв е рода на ония, които търсят Твоето лице, Боже Яаков. Подигнете се порти, подигнете порти горнището си, подигнете се вечни порти и ще влезе царят на славата. Кой е този цар на славата? Крепкият и силен Господ, силният на война Господ. Подигнете се порти, подигнете порти горнището си, подигнете се вечни порти и ще влезе царят на славата. И Господ е пастир мой, от нищо не ще се нуждая. Той ме настанява на злачни пазбища и ме води на тихи води, подкрепя душата ми, насочвам ме по пътя на правдата заради своето име. Да тръгна и по долината на смъртната сянка, няма да се оплаша от злото, защото ти си с мен. Твоя жезъл и твоята палица ме успокоява. Ти приготви пред мен трапеза, пред очите на враговете ми, помаза главата ми с елей, чашата ми е препълнена, тъй благостта и милостта ти да ме придружават всички дни на живота ми. И аз ще пребъдвам дома Господен много дни. А след вечерта излезнаха на хълма и изпяха хим. Алилуя! Бог на мира, който чрез кръвта на вечния завет въздигна от мъртвите великия пастир на овците, Господа нашего Исуса Христа, нека ви направи съвършенни във всяко добро дело, за да изпълните волята му, като върши у вас каквото му е благоугодно, чрез Христа Исуса, нему слава во веки веков. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца
общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място, Амин. В цяла София, Амин. Цяла България, Амин. И по целия свят, от сега и до века. Амин. До нови срещи.